Вие днес дойдохте и с едни конкретни предложения за разговор, които Да, са много актуални, но в същото време и много тъжни. да, за Защото това, съжаление. което се извършва по българското Черноморие, с унищожаването на едни наистина уникални творения, става въпрос за дюните, е престъпление. Това, че се проверяват сигнали, това, че има, нали, сигнализирани органи, не означава, че това ще бъде спряно. Ето ги. Виждаме ги в Да. екран дюните. Тези дюни са къде? Това са в Слънчев бряг. Аз припомням на зрителите на Евроком, на вашето предаване, че ние от Екогласност първи сигнализирахме за посегателства върху дюните. Много е хубаво, когато виждаме това, да говорим и за него. Още 2006 година. Тогава съвместно с Съюза на частните хотелиери се умяхме да предпазим дюните. Оказа се, че мераците на някои хора за посягане върху дюните не са секнали. И ето ви типичен пример за това. Това, което виждате, се случва в Слънчев бряг, в местността Бабата, популярна напоследък като Какао Бич. Ето виждате как се застрояват и дюни, как се застроява и плажа с бетони. Направени, виждате, в дъното виждате цял площад. В София няма такъв площад. Такива подредени бетонни блокчета. Това в дъното на това място беше прословутата фрегата. Някой от нас я спомням символа. Тя беше запалена, съзнателно и на това място там момента е изградена една площадка много лошо. Това показва, че отдавна не съм ходил на Слънчев бряг. Паркиране. Вижте, тези случаи са много интересни и аз мисля, че се заслужава вие, господин Колев, да направите едно задълбочено журналистическо разследване, както на дюните, така и на още едно безумие, което се извършва в Свети Влас. И използвам случая, защото ние ще се обърнем към Министерството на околната среда и водите и регионалното развитие също. Кой разреши унищожаването на тези уникални, наистина уникални природни творения? Има ли издадено разрешение на Министерството на околната среда? Кой бетонира дюните, които е в... Ето виждате, тук също част от дюните, които са... Те хубаво подредени плочки. Това са за мен абсурдни престъпления и ще зададем и въпроси и ще се обърнем и към ЮНЕСКО, защото те са природни феномени, които са защитени от ЮНЕСКО. Те са направили цели пътеки, такива. Това е на самите дюни, нали? Това е върху самите дюни, това е върху самия плаж. Може ли да покажем пак тази снимка предната, за която говорим? Няма на как. Това е достатъчно, което видяхме. Ето виждате как са бетонирани. Част от дюните, тия пътеки са все едно някакви булеварди в Манхатън, примерно да се казва. Да. Още по имам предвид и нещо друго, че тези плочки, поставени на пясъка, те няма да издържат толкова дълго. Не знам колко ще издържат, но ако някой ме убеди, че това е бутафорна история, жестоко се лъжа, защото аз на място тия материали, аз ги снимах с други колеги. Тук има бетон, има абсолютно всичко. И тъй като говорим за застрояване, още по-скандален е случай, с който се запознахме пък в Свети Влас. Да. Защото и там получихме сигнал от група граждани, получихме една подписка на граждани от Свети Влас и тази подписка я получихме на 23 юни, това е минала седмица, заседание на Общинския съвет беше на 25 юни. Аз съм предоставил материал, дано вашите колеги развиждат този материал, който е свързан пък с едно безумно решение на Общинския съвет в Несебър. Там какво се получава на практика? Да, ето го площадчето, застроеното площадче върху дюните, но аз предлагам да пуснете вашите колеги и тези материали, които заснехме също в... Аз само това да кажа на зрителите, че прочетох едно интересно заглавие, че общинските съветници осигуряват на своя лидер така... Точно на този въпрос искам да обърна внимание и сме предоставили кадри. В тази връзка... Милиони печалба на своя лидер. Така беше озаглавен материала. Получихме подписка на стотица жители на Свети Влас.
подписка адресирана на... И ето го, запомнете името на този човек от снимката, казва се Костадин Нищелков. Ще разберете защо. Докладната, т.е. подписката на жителите е свързана с докладна записка на заместник кмета на Несебър, господин Виктор Борисов, до Общинския съвет на Несебър за взимане на решение за приобщаване на части от паркинг. Да. Забележете, паркинг и общинска улица към частен парцел на фирма Дин Строй, като собственик на ОПИ с номер 7047 в квартал. Това са кадри от този въпросния паркинг, който заснехме. Това с решението на Общински съвет от 25 юни, част от този паркинг, около 239 квадратни метра, се предоставя на фирма Динстрой. Ние веднага реагирахме на сигнала. Аз посетих Свети Влас, имах среща с кмета на Свети Влас, с граждани подписали подписката и се надявахме, че общинските съветници със своето решение ще се съобразят с Закона за местно самоуправление и местна администрация и ще се съобразят и с исканията на хората, които са гласували за тях. Да. За съжаление, съветниците подкрепиха докладната на заместник кмета и удовлетвориха искането на фирма Динстрой, като по този начин позволяват. Това са част от плановете, които са се работили в годините. В един такъв общински съвет би трябвало да гласуват доста партии, за да може да стане това реалност. В всичко това, което видяхме на място, се запознахме с нещо, което е много интересно, защото е така много показателно за това как действат органите на местно самоуправление, не в полза на хората, а в личен интерес. Тази фирма, Динстрой, която придобива част от паркинга и част от улицата, е собственост на общинския съветник Костадин Нищелков. Същия този господин, който го видяхме на снимката и който за сведение често е попадал в медийните разследвания за купуване на гласове по време на избори. За сведение, този господин Нищелков е ръководител на най-голямата група общински съветници. Групата на български социал-демократи, звучи гордо, социал-демократи би трябвало да се интересуват от интересите на хората, а не от своите корпоративни интереси. Да, но те казват, че това е нищожен малък площад, нещо към 300 квадратни метра. Така но ще разберете за какво разгънато строителство ще става въпрос от тук нататък. 4 от съветниците на тази партия гласуват, респективно за своя партиен водач, не само за фирмата. И забележете от тук нататък какво следва. Значи увеличение на честен парцел с 239 квадратни метра. На първ поглед нищо. Само че устройствените показатели за жилищно строителство се променят съответно. Плътност на сградите в парцела от 35 на 70%. Плътност на застрояване. Кинта от 1,3, тези, които са запознат с строителство, това би трябвало да им говори нещо, на 2. Зелените площи първоначално са били задължени 50% от парцела да е зелени площи, сега са го намалили на 30%. И с проектно решение се дава възможност увеличаване на жилищното строителство съответно първоначално от 1385 на 2610 квадратни метра. Тоест, увеличение на разгъната площ почти двойно с 1225. С което според мен не се удовлетворяват обществени интереси, защото тази сграда, която от 12 метра ще се издигне 7-етажна на 15 метра, стои на разстояние не повече от едно, да кажем, 70-80 метра от морето, от плажа. Така че това е поредното доказателство, че на много места в страната това е много характерно. Много интересен е въпросът колко ще бъдат високи тези сгради, защото от 12 метра по първоначалното проектиране отива с това решение на Общински съвет на 15 метра и пак 6-7 етажа. Това не е малко. Не е малко и то е на 70-80 метра. Нашето Черноморие, за съжаление, вече не прилича на черноморски курорт, така както би трябвало да бъде. Вие много добре знаете, че ние от екогласност единствени, може би, сме се обявили против застрояването на Черноморието. Непрекъснато призоваваме прокуратурата. Ето го пак кадър от този паркинг, част от който ще отиде към тази фирма.
Непрекъснато призоваваме прокуратурата. Спомните си, че пак във ваше предаване ние сигнализирахме из вашата телевизия за това безумно строителство на така нареченият хотел Подпорна стена на Алепу. И благодарение на нашата намеса мога да кажа наотговорно, че ние го спряхме. Ние от Екогласност и вашата телевизия спряхме строителство на това безумие. Така че тогава, когато вие го представихте, никой не говореше за това. Никой не смееше. Това беше януари миналата година. Ние предоставяхме кадри, това, което ги заснехме. Имахме проблеми, имаше предложения за преговори. Аз имах среща с представител на фирмата. На мен ми предложиха да работим по съвместни проекти и така нататък, така нататък. Тоест, ето това, което виждате в кадъра, това съм аз. Което снимаме това безумно строителство, което след това се превърна. Но понеже говорим за свети власт, искам да ви кажа, че нашите юристи в момента анализират, за да установят дали с гласуването си общински съветници са нарушили закона за местно самоуправление и местна администрация, както и закона за устройство на Черноморското крайбрежие. Тук има морална страна на този въпрос. Значи, много общински съвети, особено по Черноморието, морала е категория, която те приемат с присмех. Но благодарение, пак повтарям, и на вашата телевизия, и на вашето предаване, и ната нашия на Екогласност, общо взето се справяме. След като нашите юристи проучат случая, ние ще се обърнем към областния управител на Бургас, ще се обърнем и към главния прокурор, защото считаме, че това поредно доказателство за злоупотреба на органите на местно управление трябва по някакъв начин да бъде изкаран по публичното пространство. И затова ви предложих, че си струва да направите едно журналистическо проучване с камера и на този случай, защото тези любителски кадри, които аз ги направих, те нямат стойност на хубав материал, както и дюните, и както и други безобразия, които се извършват в момента по Черноморието. Не е важно какво говорим ние тук. Важно е органите наистина да чуват това, което казвате. Има нещо много интересно като документи. Значи, тази фирма и този общински съветник прави опит за придобиване на част от паркинга и улицата към своя парцел още през 2017 година. Но явно тогава той не е могъл да намери необходимия брой гласове, защото тази промяна трябва да се извършва с квалифицирано мнозинство, т.е. с 2/3 от общински съветници. И в своята докладна заместник кмета каза така: постъпило искане от 24 януари 2017 година. А неговата докладна е от 27 април тази година. И оттам нататък 2 месеца имат време за преговори, с които явно те са се разбрали помежду си и взимат това решение. Тук има много въпроси, защото има протокол на Общинския експертен съвет, където е записано, че минималната озеленителна площ от 50 отива на 30%. Тоест, трябва да се произнесе и регионалната инспекция по опазване на околна среда, а в този протокол е записано, че становището на РИОС Бургас не е приложено, което е едно огромно нарушение. Въпреки това, те преминават всякакви стъпки. Това е подписката, това е писмото на кмета, така че ние ще се борим и в този случай няма да го оставим така, защото разполагаме и с скиците. Вие ще имате много работа, защото